Здравейте! Сега ще ви покажем как се прави купче 2 на 2 Рубик. Има тук и други, които са доста по-сложни или пък доста по-прости, но днеска ще ви разгледаме това, което е 2 на 2, т.е. 2 на 2. Първо трябва да го разбъркаме с произволно разбъркване. Ето сега, както виждате, няма почти никакви съвпадения. Първото, което трябва да направим, е да направим бялата страна. Бялата страна се прави просто по логика, като събираш някак да се получат четирите на едно място. Там няма правила. Ето, направихме. С малко играчка става. Сега искаме да направим най-горния ред. Първо оглеждаме дали няма някакво съвпадение. Ако имате примерно две сини тук, ги слагате да са отзади. Или две някакви да са отзади. Но в момента нямаме, така че няма значение как ще го направим. Сега почваме да редим горния ред, който се реди с формула. И формулата е следната. Дясно към теб. Долу наляво, дясно назад, ляво към теб, долу надясно, ляво назад, дясно към теб, долу наляво, дясно назад. Сега имаме една наредена страна. Тези не са наредени. Тази, която е наредена, я слагаме отзад и повтаряме същата формула. Ако имахме преди това една наредена, можеше да стане от един път. Сега ще трябва да повторим формулата. Пак почваме. Дясно към теб. Долу наляво. Дясно назад. Ляво към теб. Долу надясно. Ляво назад. Дясно към теб. Долу наляво. Дясно назад. Ето сега виждате, целият ред е готов, горния ред. Сега това, което трябва да направим е от другата страна, жълтата страна, долната, обратната, която е на бялото. Тук има няколко варианта. Може да нямате нито едно жълто, тогава няма значение откъде ще го почнете. Може да имате само едно жълто или две разминати, тогава едно жълто трябва да е тук, долу, в ляво. А в нашия вариант имаме две жълти, които трябва да са в дясната страна. И повтаряме друга формула. Дясно назад. Горе наляво. Дясно към теб. Горе наляво. Дясно назад. Горе наляво два пъти. И дясно към теб. Сега тези са си запазени, а жълтото съвсем изчезна. Така че повтаряме пак формулата. Дясно назад. Горе наляво. Дясно към теб. Горе наляво. Дясно назад. Горе наляво два пъти. Дясно към теб. Ето го. Сега пак, когато са двечки, ги слагаме да са от дясната страна. И повтаряме формулата. Може да се повтори няколко пъти. Дясно назад, горе наляво, дясно към теб, горе наляво, дясно назад, горе наляво два пъти, дясно към теб. Ето сега имаме едно единствено жълто, което го слагаме долу вляво, както казахме, и повтаряме пак формулата. Дясно назад, горе наляво, дясно към теб, горе наляво, дясно назад, горе наляво два пъти, дясно към теб. Пак е същото. Повтаряме го. Дясно назад, горе наляво, дясно към теб, горе наляво, дясно назад, горе наляво два пъти, дясно към теб. Ето го. Този път се получи. Бялата страна ни е готова, първия ред ни е готов и жълтата страна ни е готова. Сега трябва да остава да наредим долния ред. Затова се изисква още една формула. Пак гледаме дали имаме две, които са еднакви, нямаме, така че няма значение откъде ще почнем. Тук формулата е следната.
дясно към теб. Лице надясно, дясно към теб. Задната част наляво 2 пъти. Дясно назад. Лице наляво, дясното назад, задното наляво 2 пъти, дясно назад 2 пъти, задно наляво 2 пъти. Така, виждаме какво се е получило. Ето тук мога да наредя една цяла страна. Имаме бялото, имаме жълтото, първия ред и една цяла страна. Когато имате цяла страна, я слагате отзад и продължавате и пак със същата формула и този път вече трябва да стане цялото купче. Дясно към теб. Лице надясно. Дясно към теб. Задно наляво 2 пъти. Дясно назад. Лице наляво. Дясно назад. Задно наляво 2 пъти. Дясно назад 2 пъти. Задно наляво 2 пъти. И сега с едно леко завъртане се получава цялото купче. По този начин може да се нареди купче 2 на 2 в каквато и да е била форма. Това е доста лесно, то няма формули, а това е доста по-трудно, има доста формули в него. За формулите, които току-що показах, ще ги пишем в описанието. За сега, чао!